без багаж са писали за нас. Срещи с народите на Африка е първата книга от необикновена поредица. На страниците й ще откриете 27 истории в текст и 27 филма за тях. В продължение на години авторите пътуват до черния континент, за да опознаят пъстрите племена и техния начин на живот. Тази книга с филми е преживяване като никое друго. Ще се пренесете в колибите от клони на Каро, в дънерите на Боабаби с Хадзабе. Ще ги придружите на лов с лъкове и стрели. Ще започнете да наблюдавате гората с проникновения поглед на пигмеите. Не всички обичат да четат. Четящи и дигитални, всички продължават заедно за срещи с народите на Африка. Поръчайте своята първа книга от колекционерската поредица на безбагаж.store. От създателите на Без багаж.